Окей, ми сме днес с Ай за новим видео на Dance Bros Alia. Все пак гремо ми наредите Ан Полигон. Тако сме га за Алия най-хърче поснела. Бома ми за икър представя какво са правила. Съм да тази б***а, приятел. Ей, къде са бълната? Сега му представя отдел тега, Полигона. Зачинаш штуки. Получи тляле. Поморе да си. Пасалето. Па тук е към сплочи, да взема. Чеш цел полигон, че се дотакнеш, тази имаш 10 секунд бонуса. Бъргаш. Тук напред. Сембор. Бъргай, скочва на кроге. Па не сме се дотакнем тази блазина. Па можеш ли са пълни блазина. Лапа биш вече ще гугл, само да. Само да, се не дотакнеш тази блазина. Окей. Бъргаш по те. Ръдечи. Паш пус е, да че се дотакнем 10 секунд бонуса. Пърът ти бъргаш най-легор, па не се се дотакнем тази блазина, мърши толума, сега не че той задива малко. Го, па не сме се дотакнем. Мога да ме стомиш на толен ручки гор. Но по истина ручки скочи всем гор на толен. Па че ти да си, а ти си дай то видео. Я, скочи. Видите да може. На тоа миниград, поиграш на теле братнаца, на тоа више братна, на тоа штанга, поја поскочиш на тоа, ти ги обучаш. Штанг! Да, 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 скочим горе, каче се въздава как дигаш умешно. Но поја можеш да не дори прид до те братнаца на конц. Колко скочиш горе? Я скочиш всем, на тоа деча. Окей? Поја скочиш всем горе. Боже, тук е към треба да бъде тенц. Окей, на друга блазина. На третия блазина. Па на то, па тогава. Окей, третия блазина. Капи сто там. I gotta give me this bag. Screw it, I'm back to the future. Got DeLorean gas. 3, 4, дай. Айде, Лука! Минута 7. Па 3 на 8 сут. Окей, то не го час. Got the energy turn into greatness. I look at my life, man, it's looking amazing. I'm ready for anything, anyone. I've been so ready for 3, 2, 1. Здай. Hi, let's go. Па имео какво? Знаку са! Окей, минута 4, па 6 стоти. Too many people be
calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who be. 3, 4, zdaj! Ok, to je to za ta video, upam, da ste uživali, dodajte nas na socialnih omrežjih, ne pozabite se naročiti na kanal, lajkati, pa se vidimo naslednjič. Čima!